Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. Днешния видеоурок ще говорим за геополитика и в частност как тя се отнася към форекс търговията и форекс трейдерите, защо е важна. Причината за днешния видеоурок е, че на 16.1, 18.30, 19.30 ще водя безплатен вебинар в Active Trades. Темата е точно такава за геополитика, политика и икономика за трейдери. И днешния видеоурок ще е леко въведение в това, което може да очаквате. Това, което искам да разгледаме е, че за да разберем как се движи в голяма тенденция, разбира се, не краткосрочни движения, голяма тенденция, икономиката и валутата на дадена страна, трябва да разгледаме нейните дадености и от тук нататък да заключиме какви биха били нейните действия. Тук влизат геополитика и икономика, защото за мен са свързани двете неща, за да разберем как се движи валутата на дадена страна и какво би станало. Това, което трябва напред да разгледаме, ето тази карта, предполагам, че се вижда добре. Грешка. Ето така. Най-напред от геополитическа гледна точка трябва да разгледаме къде се намира, географски къде е разположена дадена страна. Примерно Съединените щати, примерно Бразилия, примерно Русия, Австралия. Какви предимства дава това на страната? Това е първото нещо. Второто нещо, разглеждаме населението. Оттам, нали, свързано с населението, икономическия просперитет и развитие, разбира се, което може да очакваме, и не на последно място военната мощ. Защо? Защото една страна, за да е силна и за да отстоява интересите си, трябва да има икономическа мощ, военна мощ и, разбира се, удобно географско положение. За мен тези неща са най-важни и сега ще разгледаме един пример. Ще разгледаме защо геополитическият блъсък, който има между щатите и Китай, доведе до санкции, които, разбира се, има налагани, и до така наречената търговска война, какъв би бил изходът от нея. Първото нещо е какви са интересите на Съединените американски щати. Това е водещата световна икономика, водещата военна сила и така водещата нация в света, така да го кажем. Интересите на тази държава са свързани с това да запази световната си хегемония. Интересите на Китай са свързани главно с икономическия възход. Военната сила, разбира се, няма как да се перниче с мощта на Съединените американски щати. Китай за последните 40 години имаше небивал бум и растеж. Сега ще разгледам как се забавя. Другото нещо е, че преди този период страната се беше затворила за света, така да го кажем. Отварянето към света доведе това до небивал икономически растеж, особено по градовете, които са разположени по източното крайбрежие на страната. Другата част не е толкова добре населена. Защо го казвам това? Защото говорим тук за 40 годишна икономическа експансия. Какво се включва? Тя включва се в ефтина работна ръка, произвеждане на голямо количество стоки и продаване на ниска себестойност. Когато продаваме на ниска себестойност, примерно една стока, която произведеме за, грубо казано, 1 долар и продадеме за долари 20, това ни дава предимство, конкуренция пред останалите производители на тази стока, но пък ние зависиме не от маржна печалба, от големия оборот, който трябва да направим. Спрели този оборот, спират и паричните потоци, в случая големи парични потоци, и по този начин като нямаме големи парични потоци, ние не разчитаме на голям марш, нали, на печалба, тогава икономиката няма да върви добре. Това не е желан сценарий за управляващата партия в Китай. Знаете, за мен Китай е нещо като смесица комунистически режим, но с западен модел на икономическо поведение. Това е по-малко желания резултат. Ако погледнем, само секунда, да, ще се върнем. Най-напред, ако погледнем износителите, експорта на Китай,
по страни. Това е за 2017 година. Виждаме, Съединените американски щати са най-големия пазар за евтините китайски стоки. 20% почти, или 19%, това са около една пета. Най-големия пазар. Така че, ако те не могат да продават там стоките си, какво ще стане? Паричният поток, голяма част от паричният поток, който имат, ще спре и де факто няма къде да намерят така голямо консуматорско общество, където да продават произведените стоки в такива големи обеми. От друга страна пък Съединените американски щати имат изгода от евтините китайски стоки, защото те са по-достъпни за голяма част от населението. Това кара хората да имат така повече неща и да са задоволени. Така че имат взаимни интереси от търговско партньорство. Въпросът е, че тук има и глобални интереси. Тук искам сега да разгледаме в тази графика експорта, който е, виждаме, нараса последните, защото точно заради притесненията. Сега още нещо искам да разгледаме. Секунда, още веднъж трябва да върна. Така, иска да го разгледаме. Брутния вътрешен продукт на годишна база. Виждаме, че с годините намалява. Прогнозите са, че намалиха прогнозите за 2019, че ще е още по-нисък. Така че няма голямо разстояние за маневриране от страна на Китай. Другото, което трябва да знаем е, че казах, че Съединените американски щати имат предимство. Не бих искали да загубят Китай, просто искат да защитят интересите си. Интересите, казахме, е запазване на икономическото господство и облагодетелстване, разбира се, от този голям търговски партньор. Това до какво може да доведе? Би довело до така отстъпки от страна на Китай. В момента гледаме експорт на Съединените американски щати към другите страни, разбира се. Трето място като основен търговски партньор Китай. Основният ефект за мен ще е върху в определени граници поскъпване на юана. Ефектите върху щатите няма да са толкова големи, въпреки договорените отстъпки и сделки. Границата е доста голяма, между два пъти по-голяма между Китай и Мексико като търговски партньор. Надявам се темата да ви е интересна и да намирате за полезна. Знаете, че това е голяма макрорамка, която всеки трейдер трябва да следи, за да може да определи какво би се случило в даден инструмент, който иска да търгува. Геополитиката и това, за което ще говорим, включва и други компоненти, така че доста интересно ще ви очаквам на безплатния вебинар. Благодаря ви за вниманието. Ако търгувате, търгувайте отговорно.